И да разказвам това, което иска да разкажа. Ако се чуете това какво е, това за където слагат нещата са гривните. Тя се ставя ето така, нали, обаче отгоре, махаш го и правиш така и е готово. То може и ето така. Купила съм го само за 20 лева. Аз като как 20 лева няма да е, но само за 20 лева. Разбира се, купила съм по... това по едно левче, значи 20 лева е равно на 20 такива чашки. И да, слагаме нещата вътре и започваме. И да, докато се берем нещата, мога, нали, да ви разкажа малко по-подробно. Искам да ви кажа, че е много хубаво да хейтите. Значи, вие ще искате да имате такива неща, молете се на Господ и вие ще имате такива. И да, аз никога не бих, даже на най-големия си враг не бих поискала да му се случи това, което нямам шанс да си купи такива материали, нали, за гривни, за да продава и да прави. И да, сега нека започнем с виришката. Значи, трябва да се откъснем и още. Аз съм се откъснала, но не знам сега къде е. Добре, къде е? И започваме. Като готов ще ви покажа. Да разправя гривната, трябва да ви разказвам и още нещичко. Значи, миналата седмица, не знам какво ми стана. Ядосах се и изкъсах един пръстен и пак го зашевих. Вижте го. Този. Много нервна бях. Не можах да си, нали, да си излия нервите на брат ми. Излях си нервите върху пръстена ми. Много съм проста. Хубавия ми пръстен. Ама да. И нещо много важно отново. Скоро започвам да продавам ногти. И като изцяло да... ще спра видео, защото имам много малко. Започвам. И няма да губя време вече. И да, това исках да ви кажа.